Здравейте. Здравей, Иване. Здрасти, Геш. Ние сме в новия ни свят на Майнкрафт. Решихме да направим видео, или по-скоро видео, ако стане хубаво. Как играем тук, се забавляваме. Как да оцелим първата нощ, Иване? Да. Да започваме да събираме ресурси. Да, аз започвам. Но ако може да лагваш, защото ще зарежда света. Хостим сервер с една програма, Bukkit се нарича. Може да я видите, ще сложа линк в описанието. Description. Ако искате туториал, Like book на това дърво. ще направя туториал как да си направите Bukkit сервер, изцяло на български. Така. То, Иване, Да. малко проблем имам с лага. Да, още зарежда света за това. Окей. Така. Бъде, при мен е голем. Ма сече ли ти или ти лага? Не. Едно купче и то се възстановява, нали знаеш това? Ага, ясно. Аз ви препоръчвам да засаждате винаги като падне сиито от дървото, защото като сутрише дървото и става много досадно. Трябва ходите 200 метра за едно дърво. Та, виждате, взимате си дърво и може да работите в Wooden Planks, като поставите, Иване, натиснете само малко ще отключи микрофона, защото много ще се чуваш. така добре ли? Или Да, идеално. Добре. Слагате, натискате слагате тук в крафтинг и ви излиза тук Wooden Planks. Правите Wooden Planks и тя се стъква. За да направите крафтинг тейбъл, взимате с ляв бутон и поставяте с десен в крафтинга навсякъде. Взимате с ляв бутон крафтинг тейбъл ви и сложили сте го на слот 3. Натискате 3 на вашата клавиатура и десен бутон някъде и го слагате. Направите стикове. И аз ще прекъсвам, излизам за да влезам, понеже лага ми е прекалено голям и не ми работи. Крафтинг тейбъл излиза много голямо купче, с което може да крафтите по-големи неща. Слагате дърво, натискате 10 бутон и то се разделя. Слагате отдолу и ви излизат пръчки. Правите си малко пръчки и така може да си направите кирка. Така, Иване, отим до дърво, да изпробвам нещо идвам. Ще убия тук ни прасета за всеки случай. Още една брадва за моят приятел, Георги. Уау, пещера. Къде си, бе, пич? Не се отдалечай, че ето тук. С бъкът, с е като натиснете, може да си сложите тук отдолу нещата. Мамо! Мале отвън каква си светка. При нас какво е да ми господават, да може да си представите. Такъв по-е да върка, така гърми. Айде и колите почнаха да купат. Да, и нашата тук пилка долу пред нас. Както казва моят приятел Иван, показваме как ще оцелем в първата нощ. Сега започваме, нали, набираме ресурси. Тук намерихме място. Мисля, че не е добре. Намерям, ще взема малко бамбук. Мога да правим аз събирам тук дърва. Имаме и доста парсета, сега ще взема по-жоли. Добре, обаче трябва да събираме от първите ресурси, камъни и такива неща. Сеща се. Сега ще направим всичко с пробва. Първо да пробвам как ще да вземе се тъмния така изведнъж. Така да съберем малко дърва. Дърва. Камъни. Ето, вижте, това е желязо тук. Не може да го... Както видите, не може да го изкопаете с такава кирка. То може, обаче няма да ви пътне ресурс с желязо. Трябва поне с каменна кирка да. Вижте. Така е, си крафт на дървото. Ще отбия тук няколко прасенца. Прасе. Ще ви кажем с коя програма рекордваме видеото, с коя програма аудиото. Говорим си по скайпа. Ако не сте забелязали. Още ли ти лъгва, Георги? Какво? Не, оправи си. Това от глупо оправи. Така, сега ще си крафна тук нещата. Да си направя малко дърво.
Така имам 56 дърво, не? Не, обработено. Обработено. Само crafting table. И взем си cobblestone, камък. Така, ела при мене. Искаш? За да мога тия да... Не ме прекъсвай, Георги. Добре, бе. Вижте, с колкото по-хубава кирка, толкова по-бързо го копаете. Много е хубаво. И копаете все по-редки ресурси, хубаво. Диамант е най-хубавият ресурс в Майнкрафт. Може да си направите най-силната броя, най-силните мечове. Уха! Леле, хора, при нас не знаят тук може да живеем, виждаме, къде съм. Аз съм прекрафтен това. Виждаш ли ме? Е тука. Чакай. Ме ли виждаш? Тука! Пред тебе съм, не. Обърни се. Ето ме, тука, подскачам. Ме ли виждаш? Не. Отрязана при крафтинг тейбъл мен. Е тука. Видяхте. Или как да изкопа готово. Чакай. Добре, ела. Добре, изкопай ресурсите после. Копайте колкото имате повече ресурси, обаче като сте стъмни, идват много зомбита и става лошо. Най-вероятно ще умрете. Я знам, защо да ми прати малко ресурси. Нали виж, че да си направя кирка. Кога сте във водата или скачате? След това ще ти взема крафтинг тейбъл. Взимай, искаш. Дай малко ресурси. Нещо лаго тук. Какво искаш? Ресурси малко. Камък. И кирка става. Ето. Мерси. Кирка искаш ли ето? Не, аз ще направя. Ето. Взимай. Фърли. Фърли се? Това ще чарпа канал някой. Чакай, брадва трябва да ти дам. Бираш. Казвай си кирка. Вземе се отдавиш там долу. Няма. Така, да събираме аз ресурси и след това ела ти покажа място. Първата нощ е просто нормално. Първата нощ нормално, нали? Сега малко къщурка, как се започва. Аз ще разчистим място тук. Я виж колко е са горе-долу, като погледнеш слънцето. Сега ще ти кажа. Ако намеря квадратното слънце, да. Имаме време, спокойно. За още малко ресурси, да се посъберем и две. Дърво имаш ли? Имам дърво 56 спокойно. Че я да изкопа. Обичам го този. Аз се сече, няма значение. Добре ли си чул? Да, звука се чува добре. Това е така. Лек лак ми се получи тука. Но нищо много. Ого, залезва слънцето бързо. Да, идва я да почва. Ето тази дупка искаш ли?